Здравейте, приятели! Представяме ви новото предаване Риболовен дневник, в което ще ви запознаем с нови техники, модерния шаранджийски риболов, нова стръв, нови захранки. Ще ви запознаваме с приятели, които сме срещнали на язовирите. Риболовен дневник е предаване за модерен шаранджийски риболов. Защото риболовът не е само хоби. Това е начин на живот. Да се забавляваш, докато го правиш. Прекрасни хора, талантливи и изобретателни. С нови идеи, нови водоеми. Риболовът на шаран изисква практика и опит. Да експериментираме, да използваме правилните техники, оборудване и стратегии. Защото риболовът е извор на удоволствие и наслада. Да се наслаждаваме на прекрасните моменти на този невероятен спорт – шаранджийския риболов.